това видео споделям за своите зависимости. Здравейте, здравейте, здравейте! Аз съм Инчето Малинчето, както ме е кръстила мама в телефона си, и днес открехвам врата към болната тема, а именно моята зависимост. Ако бях някой жаден за лайкове и watch time ютубър, щях ей тук да кажа репликата каква е най-голямата ми тайна и как се боря с нея. Останете до края на видеото, за да разберете. Но аз нямам нужда от това. Даже тия видеа ги правим за собствено забавление. И да гледате, и да не гледате, те пак ще седят тук в ютубърските недра. Та, ето е моята тайна. Аз съм абсолютно зависима към музиката и слушалките. Направо са ми като част от главата. В ушите ми нон-стоп звучи някоя страхотно любима песен и мога да изнервя дори най-спокойния японски дзен монах, като по време на разговор го карам да повтори всяка втора дума. За да мога леко с това движение да махна слушалката от едното си ухо и недвусмислено да му покажа с тази физиономия, че нямам идея какво е казал и трябва да повтори, за да чуя всъщност какво иска да каже. Няма да лъжа, изпитвам огромно раздразнение към хората, заради които се налага да прекъсвам музикалната нирвана. Съмнявам се, че има какво толкова да ми кажат, което е по-яко от италианския на Манескин. Ударете по един лайк и даже се абонирайте, ако и вие сте им фенове. Ако пък не им се кефите, препоръчвам всяка вечер към 2 часа и малко да слушате тяхна музика, прави до леглото за 15 минути. На втората седмица със сигурност ще започне да ви харесва. И така, ако не е станало ясно, обичам слушалките си и да слушам музика на тях. Затова и се зарадвах, когато най-големите фенове на моята ютубърска персона, хората от Canyon, ми предложиха да тествам и изпробвам новите им слушалки. А именно Canyon OnRiff 10. Като позитивна личност започвам с нещата, които супер много ми допаднаха. Най-очевидното от тях е, че са безжични. Кабелите са досадно нещо. Трябва да ги мислиш, да внимаваш с тях, да не ги забравяш, да не ги губиш, да не ги огъваш, да не ги късаш. Толкова много предпоставки и да се прецакаш. И преди да са ме нахейтили хората с редовната реплика, без кабел няма качествен звук, ще кажа само пич, успокой се. Представяме слушалки за под 100 лева, с които разцъкваш в автобуса между Плиска и Даскал. Няма нужда от нерви. Между другото, в комплекта има включен аудиокабел. Може да видите какво още се включва в кутията на Canyon OnRiff 10 в unboxing видеото, което направихме. Следващ голям плюс и 100 точки давам на цветовия избор, който има модела. Кефти черно, кефти зелено, бяло и жестокото лилаво. Положението с голямата цветова гама най-добре бе описано от Фаян Заджията. Разнообразието е големо, не мога да си избереш. Шегата на страна, Canyon са супер ежедневна марка, която някакси е част от твоя лайфстайл. Страхотно е, че има такъв избор от цветове и самите те са много яки. Продължавам с нещата, които ми харесаха. Батерията издържа дълго, можеш да вържеш две устройства едновременно, например лаптопа и телефона, т.е. докато играеш, можеш да приемаш обаждания, без да се налага да ставаш от стола и да търсиш къде си оставил телефона. Наушниците са доста меки и удобни. Като човек, който носи очила, това е много важно за мен. Радвам се и че могат да се завъртят на една страна в редките моменти, в които не са ми на главата. Мога да ги нося около врата по сравнително удобен начин. Слушалките, които ползвах до сега, нямат тази екстра. И с този модел разбрах, че е нещо, което по-скоро ми е липсвало. Леки са, тежат около 250 грама. Това го прави един от наистина лекичките модели на пазара. Явно от Canyon много харесват цифрата 25, защото точно толкова часа е плейтайма на слушалките. Другото супер качество е така нареченото ANC или на български Active Noise Cancelling. Това е когато искаш да ограничиш всички външни шумове. Например, си участничка в Ергена и Криси е взела думата да обяснява като една селска фея своята значимост. Има вампирска енергия, която ти изпива цялата енергия. Ти просто си извадил Canyon OnRiff 10, пуснал си активната шумоизолация и досадният глас остава някъде далече. Като говорим за активна шумоизолация, много често хората просто си я пускат без да слушат нищо на слушалките. Това ги отдалечава от дребните офисни шумове и им помага да бъдат концентрирани. Също супер полезна функция и крайно недооценена при over-ear слушалките е, че можеш съвсем спокойно да си ги носиш при всички ситуации, които не искаш никой да те занимава със себе си. Да те ангажира с някакъв small talk или да те пита рандом въпроси на коя спирка еди какво си, как да стигна до еди къде си. Изобщо изпадаш в една щастлива социална изолация и съществуваш в хубавия си балон. За финал да кажа още веднъж за тези, които не са внимавали във видеото до сега, че слушалките са под 100 лева. А линк към случайно избран магазин може да намерите в описанието на видеото. От мен чао! Лайк, сабскрайб и много як вайб! И да гледате и да не гледате, те пак ще си стоят тук Добре. И недвусмислено ако не стане то кадър, ще по предни. Тия хора ще разберат къде живеем. В тази плиска е във всяко сценарий. Шегата на страна, Canyon с...
Много хора често си я пускат... Много често хората просто си я пускат... Абе, какво ми става, бе? Това е изречение. Много често хората... че можеш са... Стига мъртвахте. Аз сега, чакай, като казвам чакай, къде ще хода? Мога просто направя така.